Така, включва се пряко предаване. Така, те сляво как се казват? Добре, отбор Муха срещу Делфин. Ето го MVP-то на матча, иска да се присъедини към коментаторската скамейка. Така, пробиване от Наско, но топката е отнета. И това ще бъде първа точка за Тим Муха. Нека направим една пресконференция с интервю за нашите MVP. Вече направих. Чакай, какво стана? Така, пробиване между трима, стрелба, но няма късмет. Ребаунд за Живко. С дълъг пас. Дали ще намерят Муката? Муката стреля, но пропуска Муката. Така, топката е при Мароко. Мароко подаване към Наско. Наско пробива, но топката е отнета. И топката е отнета обратно от Муката. Тройка, която е къса. Пробиване 1-2 и лесна точка за Тим Муха. Резултата е 2-0. Вече май малко се измори, колега, както виждаме. Пробиване от нас между трима и топката му отнета. Така, топката намира Мухата. Имало е фал. Съдиите малко закъсняват, трябва да известяват малко преди това. Топка, какво Пас, стана? не се знае към кой беше, стрелба, но къса. И отново ребаунд за звездата на отбора. Подаване към Пехливанеца, Пешо. Намира главната Муха в отбора. Той се скува финт. Стреля. Пехливанец ще рекол да направи и стрелба от Вирнето, батко му. Нов ребаунд за Петър. И топката отново е в Наско. Ако загубят и втора игра, това ще бъде абсолютен срам за отбора на... Това ще бъде край на сезона за отбор Делфин. За отбор испаняци. Мароко е спорно какъв стил! Пасът е пресечен. Пасът е пресечен от Това ще направи Пешо. сега 2-2 ситуация. Но Ей, топката какъв отново е отнета. подарък! Какъв подарък! Мисля, че трябваше да подаде много по-рано към Мухата. Ще намера Наско. Това ще направи той пробиване. Естествено. 1-2 и изяжда мръсен блок. Духове. Дълга тройка и това е точка! Колко гледаш това стори, така че го е Майкъл на Ибал? Той го вика. При Мароко за тон. Изнасяне, дълъг пас, но Живко е непробиваем. Тройка от Наско, но къса. Интересно ще... Така. Добър финт, не се получи. Може би следващия път. Тройка. О, каква тройка! Втора поредна тройка за Тим Муха. Да. Невероятно стръба от тройката. Мисля, че са 2 от 2 за сега, с горещата ръка. Точно така. 2 от 2 са. 2 от 2 тройки за Тим Муха. Мароканеца. Добър пас, малко рискован. Връщане към Наско. Поредна тройка, но няма късмет. Момчето днеска не му върви. Не знам, аз не съм мряк толкова. Мухата с топката! Пробиане от Мухата, но тук дали имаше фал? Не играят, само той играе. И какво? Са няма. Тройка и каква точка само. 3 от 3 с гореща ръка от тройката, за да се включваме тук. Трябва да направим предаване 3 тройки.
Матчът вече влиза в ранно изплащане. Това беше малко неспортсменска. Коефициента, няма коефициент за Тим Муха. Има само минус и плюс за в момента. 9. Нищо. По-високо. 10. 9 казах. Пробиване от Наско, но пореден пропуск. Има топка на Терена. Марокко. Трябва да спре играта. С добър пас, с пореден блок. Топката е отнета от Живко. Не ми ли слухай, аз не използвам да ги направите. Телефон ми е там, брат. Имам 10%, брат. Така като събираме идва и често и пили самото се събираме. Да? Топката намира Марокко. Ние принципно се събираме на... Пробиване от Марокко, пас към Наско. Тройка, но не влеза. Не е трета, пета вече. Така, топката намира Муката. Муката с тройка. 4 от 4! Това е невероятно! Дами и господа, с гореща ръка от тройката. Дали ще има сарендър от другия отбор? Не, няма да сега играят с абсолютно нежелание. Виждам болката в очите им. Целта на отбора е първа какъв точка, стил! но пореден стил. Като топката намира Марокко, дали ще има финиш? Намира хубав пас, който отново е блокиран и поредно отнемане. Мусичката. Така, топката е в Муката, лъжливи движения. Пробиване от Муката, стрелба, но къса. Така, дълъг пас към петата, който е пресякан. И без не сме го видяли. Пореден успешен опит за Тим Делфин да вкарат първата си точка. И това беше абсолютно лесен финиш. Резултатът е 12-0. Коефициента за Тим Делфин е само 500. Приемаме залози. Това дали ще бъде първа точка, но не. Играта продължава. Лесен ляп. Лесно пробиване и лесна точка за Тим Муха. Той жиката даже не съм море. Не виждаш ли? Той само седи там. Само седи. Ти от Мухата! Стил от Мухата. Пряко включване. Мухата. Две в една ситуация. Какво ще направи Мухата? Стрелба. Пропуск. Мухата е сам на тройката. Пресякам Топката пас. намира Мухата. Това е четвърта точка за Мухата. Така, пробиване от Наско между трима. Двама от неговите са отборници, които са. Коч! Муха за малко. И грешен пас. Тим Делфин ми напомнят малко на Детройт Пистънс миналия сезон. Това Тим Делфин ми напомня за новите съседи. Жиката е... Жиката. Обаче има фаул, естествено. Жиката това не се брои като пропуск. Дами и господа, само да видим. Дали са 5 от 5? Развалиха серията, но... Песта регистрира втория си ребаунд. Лъжливо движение от петста, пробиване. Само едно в две лъжливо движение, но къса стрелба. Така. Топката е обратно при Тим Делфин. Наско на тройката. Няма да коментираме. Мухата! Мухата пропуска сам под коша. Така. Пробиване от Наско, но поредния блок от Живко. Това е трети блок от Живко. Така, продължаваме с опитите за първа точка. Марокко побива. Намера грешния човек обаче, като че ли отборът Делфин вече се отказа. Мухата е Степани топката.
Да хванеш коша и да я оставиш вътре. Е, така да обвисиш на коша? Не можеш. Много на малко. Много на нищо по-скоро. Това дали ще бъде първа точка, но няма. Муката с ребаунд. Право да бръкнеш с топката, трябва да бръкнеш. Разбираш, топката не трябва да се използва. И вече като си горе-долу и тук, просто се... Тона я забиваш, е така. Тройка, но късен. А някой има... Да бе, те така дънкват направо. Те, по принцип, баскетболисти много не обичат да дънкват, защото ги боли ръката. Да, именно. Ама те са сипали, са собствениците, вече не ги боли толкова. А някой, знаеш как дънкват? Някой са тамън пред това и вместо да я оставят вътре направо, ей така. Дънкват ръце Все още няма първа точка, не знам дали ще видим. Положението е трагично, коефициент се дигна на 2000. Тройка, но няма. И трябва да подаваш повече късме, така се води. То така при тия неща няма... Когато с финиш, Не станеш копега. бърват за финиш. Да, много е яко. Много е добро. Дълга тройка, но няма. Няма. Това е фаул. Фаул. Видях го, чух го. Удари му ръката, чух го даже. Удари му ръката, чух го. Що му е дал фаула? Но муката се стърна върху. Не знам. 20-0 сигурно. 18, да речем. 18-19. Само 19. Бене от Наско. Добро пробиване, но все още продължават опитите. 0 от 21 стрелба. Петста с ребаунд, който е блокиран. Топката е обратно в ръцете на Петста. Какво ще направи сега той? Лъжливи движения. Топката се набере обратно в ръцете на Тим Мука. Така, Петста. Да. Това дали ще бъде първа точка. Но ербол. Няма, момчето трябва да излезе. Муката за Муката for the win! Дълга тройка, но... Това е потенциалната първа точка. Не. Стига толкова, приключваме. Не. Стига. Нямам си идея какво гледаме. Коефициент се показва в Бене от Наско. страхотен път от Живко. Феновите поводяват в залата. Ей, сега феновите ще гръмнат. Мамка му. Това беше абсолютен фал. На тях им трябва само 2 точки. И това мисля, че е лесна точка и в момента играем за матч Точка point. до края на матча. 20. Чай малко да почуем. Показва се коефициент за стрелба от тройката, ако вкара наскок. Коефициента за точна стрелба на отбор Делфин в момента е 1,50. В момента рязко се покачи на 2.
И в момента на 0. И това е матч! Пробиване, Матч точка за гол. победа. Муката дали ще финишира матча, стрелба от Муката, но... Няма нищо общо. Мароканица се раздава и изпилва топката. Петата не беше намерен, това беше Лакомия. Дълга тройка, която не влиза. Това ще бъде първи пърснал фаул за Муката. Топката припада по Магата. Можливо движение. Остава в блокада топката, Петър се ядоса и идва до стилане. Муката, но... И жив Живко гол! дали ще регистрираш първа точка в фаул има явно. 22. 22 бе, една тройка. Това е игра. Ето го, пристига. Блокиране. Какво ще кажете на феновете? Много са луди, феновете, много ми харесаха, публиката е уникална. Уникални сте обичам в публиката. Какво ще кажете за изпълнението на противниковия отбор? Затрудниха ли ви? Точка вкараха, обаче са твърде слаби. Ще вкарат още. Затрудниха ли ви по някакъв начин? Не, изобщо. Тъй като гледате, аз половината мач го прикарах Всички в видяха и забавление. мисля, че и всички са съгласни. Прикарах го половината мач в забавление и в Гавра. Доволен съм, взех един блок, не ме бе изобщо. Много ме е хубаво. Регистрирахте цели 4 точки, 4 търновъра и 2 ребаунда. И няколко стила, особено онзи с гръб. Точно така. Имате беше още един уникален. матч. Какво смятате? Ще се представите ли по-добре следващия си матч? Какво ви е мнението по Надявам въпроса? се, така като гледах предния мач, противника беше доста добър. Надявам се, че играта ще бъде хубава, затруднена и ще покажем всичко от себе си, който победи. Да Добре. се надяваме, че ще стигне купата. Сега ще видим. Ваш ред е. Пожелавам ви късмет, Муха. Да се Благодаря представите добре. Благодаря много.